И здравейте хора, в днешното видео на Fortnite най-накрая от половин високосна година аз да стъпя в този канал и да кача това видео. В Fortnite не съм играл от месец сигурно, откакто не знам и аз от кога, но почнах по-често да играя и реших да направя това видео, за да не ви е скучно. Радвам се, че се завърнах поне с едно видео в този канал. Така, докато си говорим, ще се пусна да започваме, че няма много време. Така, в лобито сме. Искам да питам няколко въпроса за хората, които се интересуват. Пишете в коментарите. Кой ви е любимият сезон или чаптер от играта? Понеже аз не ги разбирам чак толкова чаптери и сезони, просто. Пишете кой ви е най-добре. На мен ми е чаптер едно сезон... нищо не сте чули. По-добре да не кам да не се излагам. Между другото аз съм с коронка. Така, въпрос... О, не, с вълната сме. Между другото вълната е най-тъпото нещо в играта според мен вече. Не разбирам защо трябваше да я слагат. Така, аз съм отключил всичко на мапа. А любимата ми локация е ето тази тук. Понеже идваме от тази страна. Къде аджаба трябва да отида? От толкова много време не съм играл в Fortnite. Нищо, че съм 52 или 3 левел. Да, ще ползвам някакъв трик е тук. Да, отивам по-нависоко. Перфектно. О, не. Аре, бе. Добре. Тази локация също е много добра, понеже ти дава... Почти никой не скача там, поне при мен и... вземаш много добри айтеми. Така. Не знам всичко възможно, което видя, за да знам после. Така, поне аз това оръжие много мразя, ще го махна, това ми е много по-лесно за прицелване. Къде има? Бе. Чай, ще го изчакам да слезем. Чао. Айде, ще станеш. Добре, тук имам любимата ми помпа. Така. Къде ще слезеш? Ето го. Газ, добре. Това нещо е най-тъпото нещо в играта, аз не го вземам никога. Има сигурно много от вас го харесват, но аз не мога да играя с него. Добре, тук има нещо. Нищо интересно. А, това е нещо ново. Колко вземаш ти? 119. Я. Така, ще взема теб. Това тук ще го оставя за някой по-слаб. За хората, които идват по-късно. Така, но къде ти ума? Ено там. Какво стана? Какво? Къде ми е герой? Така, ще кача на балона. Целта ми е сега в играта да намеря снайпер. Защото аз снайпер съм доста добър. Така, тук нищо интересно. Освен това. Пича билди! Моля. Не го оцелих главата.
Добре, очевидно съм отслабнал бая. Още един хитрец. Къде ще се покрадне? Тук май не мога да го сапна. Къде си, бе? Бам. Така, 3 кила за сега. Надявам да станат много повече. Та има някакви. Така, по-добре спазя патроните, че има случаи, които ставам без. Ето, там има някакъв. Но ми е далечко. Найс. Този пък. Айде, бе. Да. Сега ще слезна и ще го... Перфектно. Не. То беше забил. То много тежко. Къде ми изчезна балона? Или ще мога те? Да. Ама то отива в зона. Така, продължаваме пеша. Което е... Между другото, последното ми видео на Fortnite беше 24-та май, 23-та, ако не се лъжа. При 2 или 3 години, в смисъл. Качено в канала. Оп. Имаме гости. Човека избяга или така ми се струва. Така той може да не избяга, ама аз ще ми се може. Дали зоната. Той сега ще дойде. Убеден съм. Така, виж бе ти как бяга. Якото на тия джет пакове или както се казва, че оставя джири. Трудно ще избягаш. Или ако ще избягаш, няма да е далеч. Аз по-добре да се махам тук, понеже има и двама рандоми. Това пък какво е сега? Какво? Чакай, най-добре е да хванеш двама човека, докато се бият неподготвени. Ето тук. Това е перфектно място. И нищо не направих. Къде е другия, не го знам. Ще се доближа. Излезе пък сега. С помпата ще ми е много по-лесно да го... Този пък. Хайде бе! Бричка. И както казват някои другите неща. Сто, до кога ще се гони? Няма ли да му държи? Сега не падна. Добре, сега си бягал. Да. Я! Охо! Ама колко биеш ти? 111. Това ми е по-добре.
Така, G-класата ми замина. Тук има някакъв бос, който не ми харесва. Като нямам снайпер, много трудно се убиват. Разбира се, зоната много ме дразни понякога. Особено когато почва да е в някаква форма. Що за нещо е това? Мапа е як, но просто някои неща са гадни. Тормозят. Ако бях със снайпер, ще да ми е много по-лесно. Така, много има ли някой? Не. Тази игра може да има много добър успех, ама... Не. Човек. Как може просто така да падна? Това ми замина. Сега всеки знае, че съм тук. От тук ли най-добре да строя? При малко някой ме стрелна от някъде. Така. О, не. Къде отива на мапа? Отивам ето тук. Или по-скоро на балона. Това е лошо. Та има друго... Не! Добре. Помислих, че няма да ми се отвори читера. Та има друго такова за... Друг рифт. Друг точно, ето там има Legendary Chest, ако статна в този банан, ако още е банан. Чуя се, дали се занимавам да ходя до него да го взема, или вече се го взема. Около. Добре, де. Къде е? Не знам. Как ще да се взема? Така, позабавлявах се малко. Не са го взели. Хоп. Брат! Човек! Някой... Сега. Шест човека с мен сме много.
Трябва ми някой хол, където да съм служител. Тук се остава колата. За да... Не, то пък зоната ще я взема. Не съм за шофьора. Шофьорска книжка едва ли ще изкарам. Добре, ама то жива душа няма. Ще кажеш, че съм в пустинята. Ай някой да излезе. Тук ще дойдат точно. Така. Добре, останахме петима. Ема някой до мене. Това е най-скучната част от самата игра. Да чакаш някой да излезе, за да може да спечели един от нас, петимата. Добре, четиримата. Те измират като мишки. Оп. О, не! Фак. Добре, някъде се бият. Ма няма без... Добре, там се бият. Къде е това? Какво правим? Добре. Там има нещо, което ще ми е полезно. Джетпака ще ми е много полезен. Трима сме. Ще се надявам, възможно мога да се предвижвам с това. Оп. Така, давай напред. Я! Това кое като моето оръжие... Не. 25, аз съм... Не. Оп! Жива душа на този свят. Само да не съм втори. Оп. Той е някъде там. Оп, ето го. Изглежда слаб. Не знам. Какво да правя? Той сега ще ме... Байседам. Ще отида в помпа. Сега би трябва да се стресира много тежко. Брат, моля, защо ми бъгна играта? На едно! На едно! Така, надявам се, вие да не сте скъсали нервите. Живота да ви е цветущ, хубав, да имате приятели. Тази игра беше най-добрата, но до някъде, докато то пише не реши да остане на едно кръв, тя да остане на второ място и да си загубя кронката. Това беше Да, така. Надявам се тази игра ви е харесала, като за завръщане в канала и за първи път да влизам в играта от месец. Това да е доста добре. Абонирайте за канала, коментирайте за въпросите, които задавах по-късно, по-рано, съжалявам. И до нови срещи или до другата вискосна година. Чао!